С геометрични фигури и тела. Има ли разлика между геометрични фигури и геометрични тела според вас? Я ми кажете, това какво е? Фигура или тяло е? Фигура. Конуса и пирамидата са от рода на триъгълника. Правоъгълен паралелепипед. Правоъгълен паралелепипед. Чудесно. А квадрата правоъгълник ли? Не. Кръга колко страни има? Нула. Чудесно. Цяло ли са? Не. Фигура ли са? Да. Имам ли 4 равни страни? Не. Квадрат.